Военно-медицинска академия трябва да продължи да повишава бойната готовност във всички структури, каза началникът на академията пред медицинските офицери от военните болници. Пълна мобилизация. Живеем в трудни времена. Не се знае кога ще станат по-лесни. Но нашето основно призвание, нашата философия на развитие на Военно-медицинска академия е. Това е болница, която има своите конкретни, основни, жизненно важни за държавата ангажименти, както в мирно, така и във военно време. Това не бива да го забравяме. Процесът започна преди няколко години с повишаване на възможностите на болниците и изпълняване на критериите на НАТО за достигане на роля 2 и роля 3 чрез окомплектоване с апаратура и укрепване на диагностичните и лечебните възможности. Акцента винаги е бил в военната тематика, въпреки че тя има отражение и в мирновременната дейност на болниците. Но не случайно се укрепиха възможностите и на реанимационните отделения, и на съответно анестезиологичните отделения. Това е наша основна функция. Едно от най-големите капиталовложения, които се направи последната година, това е клиниката по изгаряне в Военноморската болница, която е от истинско стратегическо значение. Първо в мирно време за цяла Източна България това е единствената клиника. И второ в военно време, знаете, какъв е делът на травмите от изгаряния. Бойните способности на Военно-медицинска академия се повишаха и с изграждането на Военно-медицинския тренировачен център, в който се обучават военно-медицински специалисти за нуждите на армията и бойни санитари, които да поддържат жизнени функции на ранени и пострадали на бойното поле в първите минути на инцидента. Медицинските пунктове в страната се оборудваха със съвременни реанимационни чанти. Продължава и активното привличане и военизиране на медицински специалисти. Продължаваме във същия дух. Да вербуваме колкото се може повече млади хора, които са мотивирани да служат в редовете на българската армия и по-специално в редиците на Военно-медицинска академия, които да бъдат абсолютно мотивирани, че когато се издаде заповед, могат да отидат в която и да е точка на света и да защитат името на Военно-медицинска академия и на България. Да се поддържа готовност за евентуални нови вълни на COVID е друга цел пред военните болници през тази година, тъй като епидемията не е приключила. Освен COVID отделения, в лечебните заведения са изградени лаборатории с PCR апарати за прецизна диагностика на коронавируса. За укрепване на диагностичните възможности в стратегически за военната медицина направление се обновява апаратурата във вирусологичната, микробиологичната и токсикохимичните лаборатории на столичната болница.